Така, в това видео ще сменяме амортисьори на Golf 5, задни амортисьори. От самата страна не е изтървал много, но тампонът тук е скъсан. Сега, не знам дали слезе. Този тампон е скъсан. От татъчната страна, от другата страна целият амортисьор е улят с масло. Много изтървал, задницата подскача. Затова трябва да ги сменим. Първо, смяната не е трудна. Имате един болт долу, който държи долната част с тампона. Вземаме един чук. Така. Разхвърляме този болт. Болта застава срещу главата на болта, застава срещу пружината, срещу тази навика, затова ще вземем тази щанга и като развием до пружината ще надигнем леко нагоре, за да може болта да мине под пружината. Така, развихме го. Сега ще надигнем и полека изваждаме болта от долната част на амортисьора. Остават двата болта отгоре, които държат горната част на амортисьора. Така, тя ги развиваме с пистолета на въздух за по-бързо. Да, падна долу. Така, гледам амортисьора. Този тампон горе трябва да го сложим на другия амортисьор. Махаме капачката, развиваме тази гайка, изчистваме хубаво и го слагаме на новия. Така, това, което искам да покажа, когато купим новия амортисьор с тампона и прахоловителя. Така, когато слагаме новия, този тампон трябва да влезе към дясната страна. Значи, първата периферия влиза свободно, втората, тук имаме една лека засечка. Навътре трябва през нея да натиснем, трябва да я натикаме леко. Така, по този начин от горния край до долния. Ето така. Тампона и праховителя пазят цялото стебло на амортисьора. Сега ще го видим. Ето амортисьора новия. Пъхаме тампона и когато сложим горната алуминиева част с горния тампон, застава ето така и по този начин цялото стебло на амортисьора е защитено по време на път от прах и такива неща. Слагаме горната част, затягаме гайката и връщаме всичко обратно.